Ама те за това е такива като байте Кърки сега са ядосват на новото правителство и така нататък, защото мисля, че Румен Радев също ще натисне. Те уния Асен Василев и Кирил Петков започнаха да действат в тази насока, ама малко останаха на власт. Ама той утре други ден той ще ги подгони такива фирми и наистина със сигурност, че има много фирми, къде ще ударят. Не има, нека така да е.